Започваме рецептата с 2 моркова, които обелваме и настъргваме на ренде. Използваме продукти, които са достатъчни за 4 порции. Добавяме настърганите моркови в купа. След това обелваме и почистваме от семките 2 ябълки и също ги настъргваме. Добавяме ги към морковите. Накрая обелваме и настъргваме едно червено цвекло. Добавяме и него към останалите съставки. Овкусяваме салатата с зехтин, 1 чайна лъжица сол и сока на половин лимон за киселинност. Накрая прибавяме 30 грама печени белени слънчогледови семки и разбъркваме салатата добре. Сервираме и поръсваме с още малко слънчогледови семки. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за още рецепти от Вкусно Сецане.